Здравейте, скъпи зрители на Mindcast! Днес отварям пространството с един много интересен мъж. Преди 17 години той е един от всички нас, с семейство и с кариера. След боледуване и среща с енергиен терапевт, той открива нова мисия в живота си. Хърватина Славко Матанович на гости в Mindcast. Здравей, добре дошъл, много ми е приятно, че си тук. Добре заварил, благодаря на покана, поздравление на вас и на вашите зрители, мили. Чест ми е да отново може да кажем някоя дума и за което ви благодаря. Тук в този подкаст се занимаваме с трансформацията на хората. Какъв беше Славко преди 17 години? Как казахте, беше нормален. Нормален. След 17 години е в енергия с много голяма трансформация, ако се случи последните 17 години. Направо е толкова голяма, да реално хора не можат да ви препознават изобщо. От това, кое беше преди и което е сега, трансформация е огромна. Да, през криза ли дойде трансформацията? През болка ли дойде? През болест ли дойде? Как се случи? Това беше инициация да влезнем на моето, за кое съм роден. Трябваше да си стъпиш на пътя, така ли? Така е. Точно. Между другото, така се нарича моя другата книга "Изцеление е пътя, изцеление е животен пътя". Всеки от нас би хубаво било, ако може от този живот, от тази инкарнация си намери пътя. И докато го не намериш, е проблем. Добре, преди 17 години ти си женен, имаш семейство, имаш кариера. Какво работиш по това време? Преди аз бях професионален спортист. А от време, кога улезнах в биоенергия, аз бях предприемач. Бизнесмен. Бизнес. Да. Работи с един сегмент у строителство. И всичко нормално. Нормален живот, качествен, хубав и... А какво се случва? Болка, болест, как? Болестта изниква болестта. Значи един здравословен проблем. Аз сега съм професионалист у лечение хора и трудно би могъл да го наричам болестта, обаче беше сериозен проблем световъртеж, който наведнъж дойде от денес до утре, от здрав нормален човек, спортист, нали? Не съм спирал да тренирам спорт от малките краката, от дете. И наведнъж другия ден се буждаш и не ставаш за нищо. Не можеш да се изправиш на краката. Изобщо. Загуба на баланс ли? Какво? Световъртеж, повръщане. Не можеш да стоиш прав, а не да работиш нещо. Медицината какво казва? Аз ходих. Не знаем. Ходих при лекар, разбира се, веднага в Загреб. Има до късмет да подпаднем под лекара, който докторираше точно на световъртеж. Това му беше доктората. И мъдър отговор ми каза, това ти е от катастрофа с кола, кое, разбира се, не съм преживил изобщо никога. И той ми даде едно лекарство, бетасерк, и това лекарство нищо не може да ми помогне. Моят проблем не е изникнал изобщо, както лекар каза, от някаква физическа причина. По-късно аз разбрах, да това е на енергийно ниво и Господ кога не имаше друг вариант за мен да се пробудим от този нормален живот, нормален, изпрати ми едно тако, айде да кажем, здравословен проблем, който единствено можеше да се оправи с енергия. Проблема е на енергийно ниво и само с него и можеш да се оправи. И така се оправи, както и дойде. Ти се срещна с енергиен терапевт и така разбра, че всъщност това е и твоята дарба. Така ли? Знаете какво? Това шокиращо всичко беше. Първо за мен беше странно да съществуват някоя медицина, освен традиционна, как ви българи казвате, т.е. алопатска медицина, служебна, освен лекари. За мен не е съществувал нито свет на духовност, нито на някои други видови лечения, никакви енергии. Нищо, до тогава нищо извън бях този свят. Да, беше нормален, точно така. И подпаднах под лечителя, човека ме управи за 2 дена. След втория сеанс аз тръгнах да карам ски. Веднага. Преди това не може нищо, ни да карам кола, нито да, реално не мога ни да живеем. 4 месеца разбрах тази 4 месеца наистина как е на болните хора и направо да ви кажем, това е един голям урок на всеки един, като няма друг вариант
с болестта може човека да се оправи. Болестта е наистина голям учител и голями уроци и голями промени. Това беше нещо, което не е... Тоест болестта се дава, за да те събуди, така ли? Би могло да се каже, не всеки път така да не мислят хора, ваши зрители, да ето така идва болестта. Не е така. Хора имат задачи у духовно-енергиен свят и те спават. Като се родят, нищо не знаеш. Като в мой случай, мисия е голяма. И тогава може да се получи при някои хора да болестта дойдат точно да те пробуди и да те върне на твой животен пътя. Да. Славко, всеки човек ли има мисия или малцина са избраните да имат такава? Знаете, аз преди всичко съм лечител. Моя задача, моя мисия и мое призвание е да лекувам хора с енергия. Значи аз съм енергиен лечител и това е медицина, с която аз занимавам енергийна. Аз не бих могъл да ви казвам. Това би може би било по-добре питате от някой друг. Ти с твоята енергия ли лекуваш или ти си канал на други енергии? Никой не лекува с неговата енергия. Нито един лечител. Значи аз съм канала на Христосова енергия, на кристална енергия и хора, които имат дарба да виждат енергия, виждат стъп, един светлинен, като аз правим лечения и тя е кристална, тя е Христосова енергия и по-късно аз съвсем не так, може би преди няколко година разбрах с коя енергия всичко случва. И казано ми е казано да съм носител на Христосова енергия на земята и да съм нейният канал, да тя и не е била на земята от много време. От време на Христоса не е била 2000 години на земята и Господ реши да изпрати. Невероятно изпратена на много места на земята, а едно от тях е и чрез мен. Какво лекуваш? На какво можеш да помогнеш и къде не можеш? Значи, това е въпрос за $1 милион. И това е въпрос, всички въпроси, като става лечение. Значи, според мен на планета не съществува нито един лечител, нито един лекар, който може да излекува всеки пациент, който дойде до него. И така не съм и аз. Аз съм до сега лекувал на 100 000 сеанси съм правил и все още го правя преди да дойдем до вас в студио. Аз всеки ден правя сеанси. Всеки ден имаш сеанс? Всеки ден. Това е направо сериозна работа. Къде имате записани няколко стотина хора, които чекат на опашка, да се наредите така. Значи не може, кое може? Всичко може. Всичко ако е на енергиен ниво. Знаете, ако е причина, защо? Кod нас е много важно енергия, ама защо като се прави лечение с енергия. Енергия е автономна, тя е интелигентна, информирана. Тя точно знае, отива и на сама диагноза, която се лекува, нали, болестта, обаче тя отива веднага една нейна част и работи върху причина. И затова е реално възможно. Значи, то, кое аз разбрах, кое не може да се излекува с вродене болестта. Значи, тежка церебрална парализа, някое вродене. Това не може. Няма как. Това е... Да, карма ли е това? Какво е? 100%. Според мен, ето. Значи, още нещо много важно. Всичко, кое съм вече казал сега, това предаване и кое ще казвам, всичко е моя истината. Аз ще ви говорим от моята истина, от моя практика и моя изведения, до кои дойдох и накрая от мои обучения, кои минало. Естествено, всеки има неговата истина. Така да се с ваши зрители и с вас разберемо, аз ще казвам, моята истина, тя не е обща, тя може би да не е за некого нищо, ама може би да някои хора ще разберат нещата и нека да всеки един направи извод за себе си, какво е това, кое говори. Мое намерение не е да на някой му казвам каква е истина. Аз за вас и ваши само ако му резонира да стои да гледа. Точно така. Кажи ми какво е болестта? Тя не слиза първо в физическото тяло. Ви сте много добро информирани от енергийна медицина. Между друго, точно така ние го мислимо у биоенерготерапевти. А болестта първо идва у едно друго тяло наше, кое не е физическо, а е енергийно. И там направи проблеми. Знаете, на органи, кои имат човек у физическо тяло, те ги имат и у енергийно тяло. Те могат да са болни преди да се диагноза види на машини, на кои лекари правят изследвания,
магнетна резонанса, скенери, нали, не знам. Колко преди това ти можеш да я хванеш в енергийното тяло, преди да я диагностицирам? Може, значи, знаете какво е важно? Важно е хора дойдат, да минут лечител, да минут биотерапевт, даже това може да се минава и превентивно, преди да човека има диагноза. Какво се случва? Защо ви казвам да болестта идва първо у енергийно тяло? Защото много хора имат симптоми, оплаквания, чувства, болка, например, нещо у сърцето, около сърце, в гръдна област, натисак, не е му добре, не чувства се, не може добре да дише, отива при лекаря, лекар го гледа, изследвания прави и каза човек, всичко е със теб наред. Нищо няма. Нищо ти не е. Да, то е точно, защото лекар гледа него физическо тяло. На физически ниво нямат нищо. Обаче имат на енергийно ниво. Разбирате, там може би да е, например, щитовидна жлеза, да е болна на енергийно ниво и... Точно, аз съм с щитовидна жлеза. Виж как го хвана. Ти си го. Лекари гледат, значи, щитовидна жлеза може да е хипотиреоза, може да е хипертиреоза и може да е хашимото, аутоимунно заболевание. Ама ако това се не открие, не вижда на изследвания на машините, човек не може да се лекува. Би трябвало да пие хапчета, еутироксини или лекари, които му дават хапчета, би трябвало да се лекува, що ми на физически ниво трябва и с лекарства да се лекуват. Не само с енергия. Нещо друго. Най-голями късметлие те са, които могат да се оправят с енергия. Ама къде нема така вариант, хапчета е същото цела служебна медицина е от Господа дадена. Всеки един вид медицина, същото така и лекарства. Значи те фармакология ги произвежда. Обаче сама схема, защо трябва е отворил възможността като технология, като познания от Господа са дошли. Нали? И ние хора имаме нужда да лекуваме се и на физически ниво. С лекарства, с някои други видови, които лекарите предлагат. Обаче имаме нужда да се лекуваме и на енергиен ниво, като енергия. Аз се занимавам с още един вид медицина, който е още много по-дубок, по-далече и по-крайне там. А това е на ниво на душата. И бих искал да кажем, да добавим, в моята първа книга точно пише, болести изникват първо у енергиен ниво. Обаче сега, след моя практика и познания, koje овладаем и опити koje имам, аз разбрах да некога не е ни там само на енергиен ниво, или имат много проблеми, кои са изникнали дори и здравословни, на ниво на душата. Вие малко преди използвахте една дума кармично, казахте. Да. Да. Некоя болестта човек ги носи от прераждане. Значи, наши души, те са вечни. Ние сме вечна същества. Значи, живемо от този живот. Вие сте журналистка, аз съм сега лечителя. Обаче, кой знае коя сте била в предишните животи? Може би да сте се занимавали с лечение, например, да сте били колежка, в коя аз вярвам. Така, значи, едно от тези на душата там може да е нещо, което ние нашия свет наричаме кармично. Обаче на душата имат още проблеми, които могат да повлияват на здраве човека, наричат се семейно проклетие. Родовите проклятия. Родови проклетия. Родови проклетия, това е по-хубава дума. И душата ги фане. Значи не може да се оправи също по родова линия дойдете. Знаете, ние носимо всички наши от рода минули са в наша. Може ли ние да изцелим травмите на тези зад нас? Аз вярвам, това е въпрос, който аз не може да го кажем да или не, але вярвам. Значи имам си идея след моя практика и работа, вярвам да се нещо установява и там. Да помагат. Знаете, до мен дойдоха много информации какво се случва с душите, kad напуснат физическо тяло, кое ние наричаме. Какво се случва? Кажи ни. Те отиват, имат процес. И горе-долу този процес такавия, айде да кажем. Душата напуска тялото. Точно, напуска тяло и отива. Точно го посрещат. Ние, християни, казваме, отива душата при Светия Петър. Ние сме дали име на същество. Имат точно го същество. Чекат. И му пускат всичко да види на душата какво е живил тази инкарнация. Това ли е, което наистина като на филм прожектират? Едно не знам филм, не съм гледал, ама еднакво така как се казва, точно отива там
и къде се разпредели. Там, знаете, душата има едно и физическа материя, не е само енергийна душата. И там се раздели. Точно този физически ниво отива на рециклажа, а душата, духовно тяло отива да се установява там, да вземат уроци, кое трябва едно време да премине нещата, уроци, лекции, преди да се отново роди, или може би да няма отново да се роди от този свят, ама това се казва обожение, стане се uzlezli učitelja ili sušestvo jedno gore, na primjer sveci, kad отиват, те не раждат се так доле. Разкажи ми как се случва? С ръце, с мисъл, какво се случва, когато... да речем, че в момента аз съм при тебе. Да. Значи, биоенерготерапия може да се върши на два начина. Така. Или по-добро казано, всички енергийни практики аз овладавам са неколко и неколко предлагам на хора и всеки Божи ден ги правим неколко видова. Всички могат да се правят на живо, а може и по дистанция. Аз лекувам, може повече по дистанция, на онлайн, отколкото... Ето, аз съм ти пациент сега, на живо пред камерите. Какво се случва? Идвам. Това е рукополагане. Това е българска дума. Аха, първо слагаш ръка. Какво стане? Ти си ставаш от този момент канал. Значи енергия идва до теб, тя не е моя изобщо. Аз не може да лекувам никой. Енергия е тя, която лекува. И това е връзка все едно като измежду крюша, лампа и стартер там. Да, включване. Къде си слагаш ръката? Има ли значение? Това са техники. Имат на всеки една част от тела се слагат ръцете, къде човек има диагноза и къде има нужда. Имат, ако е проблем на глава, главоболие. Лечение с биоенергия може да се учи и всеки един може да научи, аз го научих. А не е дарба? Слушайте. Футбол. Христо Стоичков. Лечков. Бербатов. Добре. Или ево Меси, Роналдо или Лука Модрич нашият. Те са екстремни таленти, нали? Обаче са и радохолици. Те обичат да работят. Работохолици. И обичат да тренират. Същото е с биоенергия. Всеки от нас може да играе в футбол. И ви, и колеги, и аз. Нали? Ама няма да станем Христо Стоичков. Защото си насочил фокуса към енергията. Аз съм насочил и даже имам, значи, първо съм талантлив. Това е мой свят, това е мисия, моя дарба. А друго и работим. Аз като спортист, 35 години се занимавам с спорт. Аз съм научен как трябва да се тренира. И аз го това знаем. И само тук го също работим в енергиен свят. Първо аз съм лечител, друго аз съм енергиен учител. Имат много ученици, които идват при мен и учат и обучават се. Аз може да ги научим. Ама аз знаем система как може да тренираш, да учиш, как може да се предава знания. Това ме Господ подготвил с мой живот от преди. И ме точно готвил за тази мисия. Значи, биоенерготерапия може да се учи и всеки един човек може, кой прояви желание да я учи. То не означава да всеки от нас ще стане като Христо Стоичков звезда най-добра на планета. Разбрахте. И футболисти не играят само у Лига шампиона. Те играят у всеко едно село има своят отбор. Всеки един град имат няколко отбора. Нали? У София имат у първа лига. И имат по цяла България. Ама имат градове, има регионална, нека имат селска лига. Всякъде играят играчи. Как един хърватин дойде в България и защо? Този въпрос и аз го питах много пъти. Никаква връзка, нищо не има и нямам от този живот с България. Обаче, знаете, за Господа нищо няма невъзможно. И то е нещо, като реши, всичко ще стане. И е така леко и така е с мен. Даже много съм щастлив, що ме Господ изпрати точно в България. Знаете, България е 6-та държава, в която аз живеем от този мой живот. 6-та? 6. Ма как получи посланието, че трябва да дойдеш тук? Господ ти направи. Не е всеки път да ти, като и на мен, изпрати ми болестта да ме укара в биоенергия. И той ме изпраща в България по един, може би твой дома. Дойде и всичко се случи. Само в начало ти не можеш да разбереш кое ти Господ прави, как те води. Але къде имаш вяра? Ако ти е вяра чиста и ако вярваш в Господа и му даваш в ръцете да те води, всеки път ще дойдеш там, къде ти е място. Аз съм много благодарен, що ми избра България за мен, Господ. Това е държава в мой свят, духовно-енергийни свят. България е голям диамант. Защо? Кажи ни какво е специалното на България.
какво е специално от това, какво е специално, може би ми трябвало 2 дена да разказвам на вас моето видение, кое е специално. Аз само знам, откако аз дойде в България, да аз започна бързо да се развивам. Все по-бързо и по-бързо стаде моя трансформация, мое духовно енергийно развитие, мои дарби се отварят като цветя, е така на слънце. Това се случва в България. България е държава преди всичко, която е пазена. Пазена е, кое аз знам, от баба Ванга, от Свети Иван Рилски, от учителя Бенсо Дънев, Петър Дънев и от много още други ваши български духовни учители. Те пазят. Други държави нямат такъв късмет. Нямат. Много е по-различно. Значи, моят тяло физически се чувства по един начин в България, а друго, що минем граница с Сърбия, тръгнем към Хърватия, е по-различно. Тук се чувстваш по-добре, така ли? Тук се чувства идеално. Това е моето. Значи, България е нещо моето, за кое много благодарен на Господа. Вие от толкова свети места, от толкова енергийни места, от толкова учители, от толкова у България има това да всеки един мой ученик или пациенти, които дойдат в България, а не са родени от този живот в България, те ревят тук, не искат да се върнат къщи. Кой може да вижда енергия, кой може да се почувства и да свърже с тях? Това е рай на земята. За нас, хора, които се занимаваме. Колко хубаво звучи и то от един хърватин. Това звучи хубаво, не хубаво, то е така. Знаете, истина това е. Повтарям. България е рая на земята, кажи го така. Това го каза, България е рай на земята за нас, хора, които се занимаваме с енергия и духовността. Това е наша земя, наша държава. Наше просредие. Ти правиш един голям събор в Петрич. Мисля, че тази година беше първият такъв голям. Това беше първият международен събор, така се наричаше, на духовно-енергийна медицина, на духовно-енергийно изцеление. И беше. Събираш и твои колеги, които работят това, или какво се случва? Аз извиках моите ученици да дойдат да помагат, да лекувам хора, които дойдат. И дойдоха на първия събор хора от 25 държави. Идеята е била, значи, да представим България на света. Коя е, каква е, какво може да случи това. И направо по време на събора се случваха чудесата. На мен ми е преди чрез някои мои пациенти, като работих на тях, казано от някои висши сили, какво трябва да направим и какво ще се случи. Важното за вас като информация е да знаете да от време на събора, кой беше Петрич в август месец по средата, първия, до година следваща ще има други и по-нататък. Ще дойдем с камерите, ще заснемеме. Добре дошли. Там е казано, е отворен портала, много сериозен и голям, за кой има за лечение на сърце и на душата. Как се случва изцелението на душата? Изцеление на душата се случва, това е един прекрасен индивидуален процес. Движение един сеанс от 30 до 40 или до 50 минути. Кога душата от човека, на кой прави, тя знае всичко. Всичка информация, кое е било на света, кое е сега и кое ще дойде. Всека една душата го знае. Цялата информация е вътре в нас. Всичко. Душата. Тя е вечна. И тя сама казва, кои са причини да тя не е щастлива, радостна и весела и да живее най-хубавия живот човека, кой домакин на душата. Ето да го така наричаме, физическо тяло. Сама го казва. Щом го тя каже, аз правим изцеления и това се случи за по-малко от една секунда. И се премахва всичко, кое има. Малко преди казах сме на душата, имат кармично, имат родово нещо, обаче имат и другото. Може да имат някои енергии, които някой изработил и изпратил на определен човек. Може магии да му казват тук в България. Това ли? И кod нас е така. Енергийни влияния. Черни магии. Да. Ама може да има и като някой създал енергии с думите. Не е магия. Магия се прави с ритуал. Обаче тук може да стане дума на душата да има проклетие, да е го прокля. И това имат много. Даже това са сериозни работи. Ние хора трябва добре да внимаваме какво говорим. Jer ние говоримо нещо, кое не мислимо и не знаемо, не обръщamo внимание на думи. У Хрватии поговорка, у народу една част от Хрватия там на морето, дява ти душу зел. И taj го казва без да го мислят.
А това всъщност, представете си какво думите това. имат много силна енергия. Kad mnogo хората, сериозно, па, дума е енергия и се превръща в действие. И то остане като програм на душата. Това ме е проблема. Ви днес правих изцеление на душата на 4 души. Един дедо от пациента е създал българин. На жена си е проклил си жена. Това се всичко отразило, дойде на внука. Днес аз работя на внука. Значи с неговата майка беше баща на майка му. И то се носи. Виждате, не е само През на душата, поколенията. ама се носи. Това дойде до родово проклетие. И значи това е без да го мислиш. С малки думи се вече казва нещата. Така да трябва добре да се внимава вокабулара. Ама трябвало би да хора трябва много да отиват от църкви, да се молят и да си разбира за религия. И не казва се у Свето писмо, не използва име Господово за нищо. Да, направо. Значи не използвай нищо, всека дума е важна. И би добро било малко отново да се хора завърнат към религия и да малко отново читат Библия и читат книги, свете книги там. И да се научат да се молят. Молитви. Ма слушайте, молитва е важна. Али свети Антон Падовански е казал, по-свете са ръцете, кои помагат, отколкото ръцете, кои се молят. Не става всичко само с молитва. Трябва действие. Айде, еднакво е, айде говори хубави думи, това е хубаво. Айде направи нещо добро. И не е важно на кой го направиш. Ти направи добро, ти и аз и всички ние. И добро ще се разширява. И всички ще станем по-добри хора. Не е важно ти да правиш добро само за свое семейство и само за свои близки хора. Прави го добро от нуждаещи човек. Като го виждаш, той идва до теб. И ти не си знала защо си извикала мен да дойде. Да, аз това виж почвам. сега как вече го разбираш. Защо си извикала? Зато що е канала, зато що информация идва до теб. И ти ги чувстваш, слушаш и приемаш. Ето видиш, ти правиш добро. Сигурен съм да много от ваши зрители ще чуват информация, некое, кое аз тук говорим, сърце ще му го разбере и душата. И може да една дума може да излекува човека. Една дума може да донесе травма и бедност в семейство. Една дума може да убие човека. Дума е голяма енергия. И затова казвам, би било важно малко да се отново едуцираме чрез религия, чрез духовността, чрез медитация. Това нещо е едно противоречно на другото. Изобщо не е така. Как го аз разбрах? Разбрах го чрез практика, чрез изцеления, чрез изцеления, koje случва душа, човек, пациент, оттам научих най-много. И оттам дойдете информация. Знаете, в един момент се изчерпят ресурси, които може да учиш от учителя, от книгите, и след това няма. Знаете какво е казано по време на една моя сеанса? Казано е, прави това, което правиш, чисти хора, като достигнеш една квота, достатъчно хора, като се причистват, тогава ще ви спуснем ново знание. Тоест, качваш нови стъпала в развитието. Айде, върните се назад. Каква медицина е съществувала преди? И гледайте, след време, наведнъж се появява, установява и върнете се 150 години назад, дойде наша служебна медицина, защото беше нужда за нея. Беше знания. Никола Тесла живеше човека много преди време и той ни разказа за технологии, които ние сега още не сме ги докоснали. Натам ли отиваме да ги докосваме точно тези? Значи знания се спускат, къде има чиста душа, ама сега не става дума за чиста душа. Ми е казано, да трябва да се очистят неколко души. И като се създаде минимална квота, тогава ще спуснат нова знания, а нова знания са и нови технологии. Всички са за наше добро. Да се използваме. Умен човек използва технология за хубаво. Те могат да се използват и за лошо. Ама не трябва да страхувате в този случай. Всичко ново, което ще идва, ще се използва за добро. И не може за друго. Отиваме ли към тези времена, в които доброто ще е повече? Няма да имате съмнение от това. Това е част на вяра. Вие, ако имате вяра, винаги е така. Наш опит от живота ни учи да ни вяра не е яка, да ни е стабилна. Обаче сега точно сме на това време, къде се меня всичко. На граница сме, нали? Гранично е това време. Промяна е тръгнала. И все повече хора няма да са повече нормални, като аз до преди 17 години, ще се сбуждат, все повече ще узнават за енергии, за Господа,
за светци, за светле души и ще се свързават и все повече стават канали да спускат енергии доле, да и носите информации. Сега настоящия викенд аз ще тръгнем в Велико Търново и Силистра, защото ми е казано да там трябва да отворим портали, да спуснем да дойде светлина. На 4 града в България и първа 2 ще направим сега. Освен Петрич. Петрич беше... Ще правиш, т.е. такива събирания и събори и в други градове, периодично. Да събори. Събор е само на едно място. Даже това е много интересно за самият събор, откъде е събор. Ама това, което ще направим у Силистра и Петри и у Велико Търново сега, субота, неделя, не е събор. Там ще дойдем с моите ученици да се уземни енергия, портал да се отвори, да дойде светлина, да спусне, имат нужда. Така е казано, България е все още ранена, все още имат некои части от България нужда за светлина, не е цяла държава страна да светли, имат нужда от моя помощта и аз ще отивам и да го направим това. А човек може ли сам да се свърже с себе си, с светлината, с земята, с висшето съзнание? Имаш ли ритуали и практики, които нашите зрители могат да изключат след това нашия подкаст и да се свържат? Аз на никой няма да му разказвам неговият пътя, ама едно съм сигурен. Човек изобщо не знае за неговите възможности. Те са безкрайни. Той има безкрайне, а ние се използваме все едно колкото сега мозъка използваме. Казат 10-15%. Тоест ние използваме много малко от духовните дарби, с които разполагаме. Ама да кажа, ние знаем един минимум колко е необходим за гола екзистенция. Толкова знаем. Обаче всеки един има възможността в себе си, 100%, всека една душа светла, човека, да може да се безкрайно развива в духовно енергиен свят. Край нямат. Само какво трябва? Желание или и действие? Помните ли какво Христос каза? Една голямо изречение са 3 думи. Аз съм живот, истина и пътя. Аз съм пътя, истината и живота, да. И да пътваш по него чрез истината. Това е единствен, няма друг път до Господа, освен истината. Значи най-важно да този живот го живеш в истината. Да всеки един момент може да го спираш с стари практики и да се обърнеш у него към истината. Това е Христосово послание, което остави ту и даде го на всички нас. И всеки един може да го прави. Ама трябва да станеш и един момент да започнеш да си мислиш за истина, да говориш истина и да живеш на практика. Не може само да си мислиш, трябва всички действия. Няма ти край. Значи, кой е пречи там? Виждате ли как Господ изпрати изцеление на душата? Кой е чул за това изцеление? Никой. Защото е ново. И Той се грижа за нас. Той ни е баща, създател. Всеки един от нас е от Господа създаден. Какво имам нужди, Той изпраща. Сега една информация за вас и вашите зрители. Изцеления, които се случват и на физически ниво, и на енергиен, и на духовен, не се случват защото сме ги заслужили. С какво би съм аз мога да заслужи да ми изпрати Господ изцеление така или мои пациенти на кои правят? Са нищо. Сега се изцеления случват, защото живимо в време на най-голяма милост Господова за изцеление. Затова толкова е милост да Той направо вика ни, ела, чекам, тръгните се, избужда, изпраща всичко. Значи всички негови ресурси изпраща на нас да се оправим и да разберем за него и да му дам доверие и вяра. През криза ли се събужда обикновено човека? Не. През болест, през травматични отношения, през загуба на работа, на пари? Да. Може, това може да е една от тях. Обаче, знаете, при мен идват на обучения хора, които са много млади и абсолютно здрави. А какво? Те са. Те идват да се обучават. Усещат порив, че да. Те дойдат, защото са се сбудили без болестта. Значи не е необходима болестта. Има пътя, на кой човек може да се оправи и да се пробуди, а да не. Знаете, за нас, за мен не беше друг вариант, и аз не мога тогава да видим хубави пътя и по-лек и даде ми чрез трудния. Аз само знам за рако заболеване на хора, koji е изпратено. Това е голям урок. И наистина трябва промяна. Сериозна промяна, корена промяна, толкова голяма да се промени човека, да болестта не може да го препозна диагноза.
и няма да стои там повече диагноза. Тоест, когато ние сменим енергията си, болестта си отива. Преди всичко трябва да сменимо, да се укараме истината. Значи, голяме са промени. Вие може би да имате късмет да срещате само справедливи хора, истински. Обаче сигурен съм да имате опит да сте срещали и другите хора. Знаете, на практика го видях, че с моята изцеления да имат хора, които са продали душата на дявола. И те имат изцеление. И те. Значи има договора. Те са направили и всеки един момент може да се случи. Тези работи. И човек дори и да го не знае. Дявола се подиграва. Той те подкокросва. Винаги те подкокросва. Ако тръгнеш по пътя към Господа, той ще направи всичко да те разкандадисва от този път. И ще те заведе. То е точно неговото. Точно това исках да те питам, че човек като влезе на пътя, има много още изпитания, които идват. И повечето хора се опитват да се върнат, защото те издържат. Да. Опитат се това са изпитите ли? Разбира се. Значи ти не можеш да минеш трансформация. Не знам дали е крайна, али да не минеш минимално 3 сериозна изпитания. Господ трябва да те провери. Не може Господ да ти даде знание, способността, айде да кажем хубаво светло оръжие, а ти след това да го използваш и да се обърнеш на манипулация над хората. Няма така работа. Манипулация с хората е грях. И Господ ще те изпита. Сигурно ще ти прати изпитания. Да види дали си як, мощен, вяра към Него. Сигурен съм на това. Просто какво? Трябва да продължиш да вярваш. Ти трябва да вярваш. Като вярваш, нема сега, минало, сегашне, настояще. Вяра е вяра. Трябва да вярваш. Като вярваш, за теб нищо друго не съществува. Нема друг вариант. Значи, вяра е абсолютна. Така, говорихме за здравето. Сега да те пренеса в една друга тема, която е много интересна за нашите зрители. Взаимоотношенията и любовта. Когато не върви там, това пак ли е шамар от съдбата, че трябва да направиш промяна? Защото в момента се случват раздели, разводи. И аз съм така. Много добро го разбирам. Затова ви казах да сериозна трансформация минух. И ти ли се разведе? Да. Значи вече повече от 10-12 години съм разведен. Ама, слушайте, това е човешки. Това е човешки път. Това не е нищо, кое би трябвало да се осуждава. Всичко, което не е страшно. Не е страшно. Уроци са, ние сме едно голямо училище. И имаме голяма шанса да се справим. И, например, разводка дойде до мен, той ми също много поможе. Точно там, къде вие сега го казвате, за любовта. Друго, той ми поможе да се станем по-добър баща. Аз имам 3 децата. Преди развода аз бягах от къщи. Що бягаш от къщи, ти не можеш да си добър баща, ако не си с децата. И знаете, децата имат най-много нужда от твое внимание. Да. От време да прекараш с тях. И кога се аз разведох, аз разбрах толкова колко са ми важна децата и тогава много ми се промени нещо. Даже да ви кажем, като вече говорим за децата, те ме научиха как да се стане баща и добър баща. Децата са големи учители, да. Така е. Те са, и знаете, от децата може всички да учим за любовта, за кое питахте. Любовта е само една. Безусловно. Само тя. Това е любовта. Всичко друго са интереси, калкулация или манипулация. Не е лесно. Ще приключат ли тия връзки, дето са основани на манипулация и на интереси? И ще дойде ли момента, в който ще се свързваме през сърцата си? Видите, ако е човек на добър пътя, те връзки ще се прекъснат. А ако човек не е на добър пътя, той ще продължи да стои тази връзка, това е договор с дявола. Mm-hmm. Знаете, имат много хора, които казват, не може да се разведем, там са имоти, там са децата. Пари, деца, да, точно. Вие ако искате нещо да направите, да си докоснете свобода, ви ще платите всяка една цена за свобода. Али ако искаш да фанеш нещо, точно те дявола с това държи. И там, затова, аз бях всеки един имamo живот минало и аз знам точно от моя практика как вървят нещата. Разбирате ли? Всичко, докато се не откъснеш от всичко и докато ти не остане само вариант любов, ти нито знаеш какво е Господ, нито не знаеш кой си, никъде вървиш.
drugo te drži interesite, držat u jedna vrska samo ili su materijalni, ili su бизнес интереси или некои други, не знам кои са. Страхове, които ви свързват, битови отношения. Това е дяволска работа. Са Господа, там къде си, няма страхове. От кой има да страхуваш? Защо, ако е Господ с теб или ти с Господа? Нямаш как. Като вървиш сега по духовния път, имаш ли право обаче на партньор в живота? Имам. Имаш, нали? Абсолютно. Не си свързан само с висшите сили. И Господ се е погрижал. И изпратил я, да. И мислим, да, за сега добре върви и добре стоим. Разбира се. И много съм благодарен на Господа. Знаете какво точно да ви кажа? Аз много време стоях сам. И даже трябвало би всеки един, kad прекъсне някоя връзка или дори брак или нещо, пред мен би трябвало да стои едно време сам. Да си поговори със себе си. А не веднага от един проблем да скочиш на друг. Любовта е проблем, т.е. Или у един си, а вече си улезнал и у другите. Да, а така не. Да. И знаете какво става интересно? Аз си правих много опити към любов, ама не става. Колко време стоя сам? Няма ми кажи. Стоях. Значи, ако ви кажа, може би да мину по време, аз опитах с някоя връзка. Обаче едно време дойде така, да може би и 3 години съм стоял, нищо нема как. Нула. Нула, тоталното зануляване. И по-късно... Крис, не си само ти. И по-късно... не, това е наша реалност. Значи минимално 50% хора имат развален брак. А представите си колко живеят у брак, кой не е подходящ. Абсолютно. Останалите 40. Компромиси, търпим. Търпиш. Душа не иска да търпи, тя иска да е щастлива. И да видите кое е интересно. Аз разбрах тогава, като си ти направил със себе си, кое трябва. Са други ние няма какво да правим. Само със себе си. Това ти Господ точно те пази и няма да ти спрати човека, кой може отново да се създаде конфликтна връзка. Няма как. Просто трябва да озрееш. Да видиш как е интересно. Идва човека и мислиш, супер, харесва ти некой, нали, там всичко тръгва от... да се харесате, да усетиш, точно така. И ти тръгнеш нещо и готово, вече се разбираш след 2 часа да нямат нищо, няма да стане. Не може, защото Господ пази и друг човек и теб. Ако той не е готов за теб, няма как. Ако ти не си готов за него, пак няма да случи. И направо може да ти улезне подходящи. И на мен ми се случи, Господ направо изпрати българка и във връзка смо. И съм щастлив и благодарен и на нея, и на Господа. И всеки Божи ден гледам колко е тази връзка супер добра, защото и аз вземам урок и ставам си по-добър човек, по-добър партньор, изобщо. А също така виждам промяна и на партньорка, и на нея се случва израстване. По-различна ли е тази любов от първият ти брак? Какъв си тук? Какво си различен? Няма нищо изобщо. Знаете, любов, брак и връзки, които аз живех преди, имам опит, нито една не е била на платформа любов. Беше влюбване. Ти, разбира се, харесва ти не станеш. Може би да и беше една любов, а не е безусловна. Ако любов безусловна, ти ще уважаваш този човек и ще правиш за него, и ще се грижаш за него. Всъщност, ще обичаш себе си и кое не искаш себе си, няма да правиш за него. Няма как. Да, значи, да. кое искаш за себе си, ще правиш за него. И там няма условия. Значи, а преди аз не бях тако като сега. Аз бях сериозен манипулатор. Обаче бях и жертва на манипулация. И двете трябва да минеш, да можеш да разбереш и да излезнеш и да се откъснеш от роля манипулатора, а и да си жертва на манипуланта. Значи искаш да кажеш, че все пак е възможна безусловната любов между мъжа и жената, не е само с децата. Ама 100% е възможна, друга любов и няма. Значи възможно е, както имаш безусловна любов към Господа, към децата си, към майка, към децата, баща, аз към моя децата е така. И така е любов и сега се показва, вече неко време е така. Ако не е така, веднага се люлее нещо и виж как дойде само и появяват се проблем. Обаче как проблем само изчезне. Така любов е тази, коя е най-голяма сила. Между другото, тя е и креативна сила, тя е творческа, тя създава. Това е много вдъхновяващо, наистина. Говорим моя истина. Кажи сега, след като говорихме здравето, любовта и отношенията, да минем на другата тема. Парите. Развалят ли човека желанието да имаш? Или всъщност е нормално да искаш да живееш в битовия свят добре? Аз няколко пъти в живота се сблъснах с много голями пари и след това падох на дъно,
кога ми беше едно лече голяме пари, па отново беше голяме пари, па отново доле. Аз разбрах едно нещо за пари. Барем мислим и ще кажем моята истина. Парите са важни и добри и добър слуга, кой ще ти служи е уникален. 1000 нещата е по-лесно с пари. Между друго, да вървиш по духове път е 100 пъти по-лесно с пари, отколкото без пари. Може да се развиваш. А другото, да ви казвам, моя гледна точка на духовност е, трябва да си щастлив, радостен и весел и пари могат много да ти помогнат. Аз смятам да заслужавам много и аз обичам и луксузи и мислим да е нищо лошо. Нормално е. Важно ти е на кой начин си спечелил пари. Най-лош вариант да ти се станеш роб на парите. Ако са те на теб господар, шефа, газда, тогава парите са проблем. Обаче, ако ти използваш пари за свои нужди и да уработиш, направиш себе си щастливи, радостни, весели и твои другите хора около теб, те са уникални. Кога губеше парите? Какво правеше с тях, че ги губеш? Те фалити, за които казваш, че си имал. Вие като сте в бизнеса, те идват, ама могат и да отиват. Ако не ги разпределяш по предназначение ли? Като сте в бизнеса, всеки един, кой е в бизнеса, той е много пъти вървил и горе и долу. И беше с пари, и беше и без пари. Това ти създава един опит, също така мудрост. И мъдрост, да. Ама без... Вие като виждате мъдър човек, мъдрост се не учи. Това се преживява. Живот е школи и създава от мъдър човек. Мъдър човек и интелигентен е много голяма разлика. Интелигентен може да научи много, а мъдрост не може. Трябва да преминеш много. Като виждате един светъл, мъдър човек и добър човек преди всичко, знаете да той голяма мъка е извървил и не е дал душата на дявола. Той е остал честен и знае за Господа. В съвременния свят много родители се опитват да предпазят на всяка цена децата си от грешки, от трудности, от изпитания. Мъдрият родител може би трябва да пусне детето да мине по пътя. Аз ще ви кажа какво учих мои децата. На всеко едно казах. Най-голяма грешка е да нямаш инициатива, да нямаш мечта и да се не опиташ да ги направиш. Върви си по пътя и прави грешки. Аз им нарочно казвам. Правите грешки, не страхувайте от грешки. Грешки са учители. Аз имам голям късмет с децата, перфектни ученици, всъщност сега са имаш студенти. Какви са? Две дъщеря и сина. Най-голяма дъщеря е приключила сина и малка дъщеря студенти. И докато те бяха на училище, аз всеки ден питам на някой, ти получи ли, кod нас единица е най-лошото, а 5 най-голямо? И те казват, не, как така? Казвам, ти не си никакъв ученик, ако не си получил единица. И това, мои перфектни, 5-0, kod нас, то са перфектно ми учат децата. И един ден аз говорим тук от България с малката дъщеря и тя каза, баща, днес съм и аз прави ученик. Днеска и аз съм. Казвам, така е. Не трябва да ви пазите най-голяма грешка на родителя, като разшири крила над него и го пази. Той не може, той ще стане реално импотентен. Не в смисъл импотенция, а импотентен в живота. И енергийно и духовно импотентен, да. Той трябва да си върви по пътя и не може на него да му се пречи. Ние трябва да гледаме на децата, да пазимо, да внимаваме, да преди всичко отдели време за детето и дай му достатъчно да ти се отвори. Да имаш комуникация, да ти разказва всичко. Моите ми разказват всичко. И това е най-важно. Това ти е шанса да улезеш в негов живот и да знаеш къде си. Ако детето не разказва, какво се случва? Ако не разказва, значи да не си добър родител. Не си добър родител. Не си добър родител. Детето ти е идеален учителя как да станеш родител и между друго и как добър човека. Трябва да намериш пътя да с дете говориш на начин да те това разбере и да имаш доверие. Знаете как се става? Няма никога да ти откаже дете да ти говори всичко. Ако си ти него научил да си всеки път, като си му обещал нещо, да си изпълни това, което си обещал, да си държиш на дума на детето. Значи от малки краката, от малки децата съм попазил това. Като си дал дума на дете, дори не знам какво да случи, има да я запазиш, а не да казваш, сине, извинявай, а на мен ми дойде това нещо и не мога. А ти му показваш да не е ти важно за теб. Внимавай с думи, те ще разберат къде нещо не може. Нема да му обещаш, не казвай. Слушай, това за мен е нереално и не може да се случи. А кое си обещал?
И той има доверие. Дори да не знам какво да се случва, той ще говори винаги с теб и у най-трудни моменти ще се обажда, а ще видите как ще се случи. Най-хубавите първо ще звони на вас да ви се обади. Моите звонят за всеки един изпит, koji su взели веднага на мен. Или ми писат съобщение, значи знам kad je diplomirал на факултету, kad je ispit взел, kad nije взел, kad je kako bilo, всеки път. И всичко, връзки. Ма нема да ми не кажат, нито едно от детето какво му случва. Всичко ти споделят. Всичко ми споделят. Даже толкова се развива да те ме провокира да питам сам за много нещата. Не само веднага да идва да ми се похвали. Него... И важно е, значи дете е важно да му се каже колко е важно за теб. Не може нищо да ти е по-важно. Ние трябва, значи, за себе да смята да оправим от себе си, това е наша важна мисия. Да сме много важен човек за себе, най-важен. Ама след това, не може да ти е нещо друго по-важно от детето. Трябва да му казваш това. А най-важното да му казваш е, кое ви форсирате, му кажеш, обичам те. Ама сериозно да му казваш, а и да го правиш на практика, и да то знае да е обичано. Обичано дете е свободно дете. И може да обича после, да дава любов. Да може, това ще се оправи. Какво да стане пред него у живота? Предизвикателство. Ще се оправи сигурно. Ако знае да е обичан, ако знае къде му е база, къде му е къща, къща са му родителите. Не му къща. Дома е некой родителя. Некой стои зад гърба. Някой да е зад него. И не е с тях проблем. Аз имах период, кога не мога на децата да давам много. Говорим за материален свет. Никакъв проблем. Аз друго имам време, аз живеем в България, като не мога да реално прекарам много време с децата. Аз дойдох преди 2 дена. Бях у Хърватия и отивам всеки месец, се виждам с децата, 1 седмица прекарам и много време прекарам. Значи само е на дете важно реално да му казваш истината и да го обичаш. Да живее в истината и да го обичаш. Това е. Колко е просто всъщност. Много е просто. А другите аз виждам сериозни проблеми при изцеление на душата, травми, които се случвали, когда родители са манипулирали. Как човек се лекува от страховете си? Които понякога са програми от родителите ни, понякога са лични наши. Как човек лекува страха? С вяра и с любов. Къде има вяра, страх го нямат. Страха е липса на вяра. Колко? И липса на любов. Липса на любов. Просто елементарно. Отивай от църква, като отиваш на служба, слушай свещеника. Какво говори, а не да си въртиш филм. Знаеш какво е казано? Буди тамо къде си. Ако съм аз сега при теб, аз съм при теб. Ако се ходи от църква, слушай какво ти се говори. Да го разбереш защо си там, а не защото ти е свик и трябва да отиваш на служба и ще Господ ти помогне, ако отиваш на служба. Ама няма да ти помогне. Ти разбери, значи къде си, буди там. Фокусирай се в сегашне време. Няма да си на едно място, а да си мислиш какво ми е кod къщи, или какво ще ми е утре, или къде ми е мъжа, къде ми са ми децата. Какво беше преди? Не. Давай. Значи, ако искаш да се освободиш страха, укъде си вяра. Много хубав разговор направихме, Славко. Благодаря. Той лекува, той дава посока. Много ти благодаря, беше ми много приятно. Надявам се, че и през следващата година ще се виждаме тук в този подкаст. Ние ще дойдем да снимаме. Викайте, аз ще дойдем и много благодаря на вас, що имате възможността да разкажа моята истина и това е голяма жеста от вас и аз съм много щастлив и благодаря на всеки един, който ми даде така възможност да може да го направим. И благодаря на ваши зрители, ако ще отделят време да го гледат това и ако може би ще го поделят и ако ще потърсят мен некъде, може би за лечение, за обучение. Ти имаш сайт, там могат да те намерят. Славко Матанович имаш. Значи Facebook сайт, същото имат биотерапевт Славко Матанович, имат контакт телефони, имат асистенти на нашия език говорят, имат и в България, навсякъде. Аз лекувам хора от целия свет и също ученики обучавам от целия свет. Благодаря ти много. Ако сте усетили, че Славко може да ви помогне по някакъв начин, може да се свържете с него. Той има сайт, има Фейсбук страница. Ако сте усетили в себе си, че той е вашия човек, свържете се с него. За пълен достъп до всички видеа на Пътя на Елея, стани член на канала срещу 9,99 евро на месец. Така помагаш мисията ни да се разраства. В това кратко видео ще ви покажем как лесно можете да станете член на нашата общност и да отключите достъпа до всички видеа, създадени изключително и само за членове.
За да бъде максимално лесно и удобно за всеки, създадахме само едно ниво на абонамент. Срещу сумата от 9,99 евро на месец получавате пълен достъп до цялото ексклузивно съдържание. Абонаментът се подновява автоматично всеки месец, като разбира се можете да го прекратите по всяко време. За да започнете, натиснете бутона Join или стани член, който се намира точно до името на канала ни. Ако за първи път правите плащане в YouTube, системата ще ви поиска да въведете данните на вашата карта в полето на екрана. Ако пък вече сте пазарували в платформата и картата ви е запазена, процесът е още по-бърз. Просто трябва да натиснете бутона Купи или Плати най-отдолу. След като завършите плащането, не пропускайте да натиснете и бутона за безплатно абониране Subscribe и да активирате камбанката с опция Всички. Така винаги ще научавате първи за новите ни видеа. Благодарим ви от сърце, че вървим по този път заедно и подкрепяте мисията на Пътя на Елея да осветим светите места на България. Душата помни пътя.